Фен съм. От Пиринска Македония до Северна България, от Шоплука до Добруджа и Тракия, кръшни танци и буйни песни. 14-ти национален фолклорен конкурс Оро се вие, цървули се кинат, 1 май 2025. Скъпи приятели и ценители на българското фолклорно изкуство, и тази година Фондация Гайтан, Народно читалище Димитър Благоев 1956, кметство село Първомай и община Петрич ви канят на 14-тия национален фолклорен конкурс Оро се вие, цървули се кинат. В конкурса могат да вземат участие и добре дошли са клубове за български народни хора, танцови състави и фолклорни ансамбли от цяла България. Заповядайте на 27 и 28 юни на тази истинска фолклорна фиеста. За повече информация и попълване на заявки на gaitan.bg или на телефон 0894 69 18 69. Очакваме ви! Медиен партньор Телевизия Родина.